година правим акцент на темата за социалните иновации. Ние имаме дългосрочно сътрудничество с Junior Achievement, като работим с тях и глобално, и в България по редица проекти. По-голямата част от тях са свързани с социалните иновации, финансовата грамотност, като включва компетентност за младите хора. Много проучвания, които компанията ни е провеждала в България и в други части на света, показва, че финансовата грамотност е пряко свързана с най-общо качеството на живот. И в това отношение инициативите за повишаване на финансовата грамотност всъщност целят подобряване най-общо на качеството на живот. Най-интересното беше, че се сблъсках с много интересни хора, разменихме контакт, научихме се да се изслушваме, което е много важно в един екип и наистина да отсяваме най-важното от идеите на тия 5 човека. Работата ми тук е свързана с повече практика. Тук знам как мога да приложа някак си наученото от училище. В училище е повече тип лекция, а тук е работа в екип. На вас колко е дълго презентацията? 3 минути. Така. Първата ви цел е да измислите възможно, трябва да можете с 2 изречения да можете да разкажете вашата идея и да я синтезирате достатъчно добре, така че някой да ви разбере. Работят в екип, събрани на случайен принцип и за кратко време те трябва да се опознаят. На всичкото отгоре имат работа с ментори, които в реална среда предават своя практически опит. Възможността за работа с ментори е много готина, от гледна точка, че те могат да получат веднага фидбек някакъв за тяхната идея, а също така и да получат ценни съвети от хора, които, нали, са и минали през този път. Наистина е готино да разговаряш с такива хора с опит. Иновационният лагер е нещо, което на мен щеше да ме се иска да го имам, когато аз бях ученик. Аз чух много хубави идеи днес. Очаквах, че всички ще се втурнат да правят апове и приложения, но всъщност децата бяха този път много по-разкрепостени. Имах група, в която се говореше за игра лабиринт на столна. Има група, в която се говореше за игрален филм, в който да се покаже смисъл от всъщност пенсионните спестявания. Има група, в която се говореше за това да се привлекат големи комерциални организации, които продават, да речем, мебели, в това част от парите, които човек плаща в тези големи вериги, да отиват за пенсионния му фонд, като това нещо съответно се рекламира от тези големи компании. Тези три посоки са сами по себе си с огромен потенциал и ако наистина се поработи върху тях, може да се вземат изключително ценни и смислени решения. Това е за нас любим конкурс и аз много се радвам, че има такъв отзвук и че вие горите от нетърпение да представите новите проекти, нали така? Да. Добре.